Сибирски котки – грациозни, игриви и верни домашни любимци. Добре дошли! Нека изследваме завладяващия свят на сибирската котка, порода, известна със своя зашеметяващ външен вид и приятелски нрав. Сибирските котки, които са родом от Русия, имат богата история и често се считат за национално богатство. Със своята гъста козина и ловки тела, тези котки са добре приспособени към суровия сибирски климат. Историята на сибирската котка датира от преди повече от 1000 години, което я прави една от най-старите породи котки в света. Тези котки са споменати за първи път в руски приказки и фолклор, подчертавайки тяхната важност в културата. Те са били открити първоначално в руските гори и са били известни със своите ловни умения и способността си да оцеляват в екстремни условия. Породата е официално призната в края на 80-те години на 20 век и от тогава насам набира популярност по целия свят. Сибирските котки са със среден до голям размер, с издръжливо, мускулесто тяло. Те имат характерна тройнослойна козина, която е водоустойчива и ги предпазва от студено време. Очите им могат да бъдат зелени, златисти или сини, често с пленителен и изразителен поглед. Една от най-забележителните характеристики е техният пухкав опашка, която използват, за да се увиват около себе си за топлина. Сибирските котки са известни със своята привързана и игрива природа. Те изграждат силни връзки с семействата си и често се описват като лоялни, като кучета. Тези котки са интелигентни и любопитни, обичат интерактивни играчки и пъзели. Въпреки игривата си страна, те също така са много нежни и се разбират добре с деца и други домашни любимци. Сибирските котки са известни със своите тихи и мелодични гласове и често комуникират с меки чирикания и трели. Сибирските котки обикновено са здрави и имат продължителност на живота от 11 до 18 години. Въпреки това, те могат да бъдат предразположени към сърдечни проблеми като хипертрофична кардиомиопатия, така че редовните прегледи при ветеринарен лекар са от съществено значение. Тяхната гъста козина изисква редовно поддържане, за да се предотврати заплитане и да се поддържа в добро състояние. Поради активния си характер, важно е да им осигурите достатъчно време за игра и упражнения за тяхното физическо и психическо благосъстояние. Сибирските котки стават популярни в много домове по света, възхищавани заради своята красота и темперамент. Те често се появяват в медиите и литературата, символизирайки елегантност и устойчивост. Техните хипоалергенни качества ги правят предпочитан избор за много хора с алергии. В заключение, сибирските котки са перфектна комбинация от красота, интелигентност и привързаност. Тяхната богата история, отличителни физически черти и любяща личност ги правят прекрасно допълнение към всеки дом. Ако търсите верен и елегантен котешки спътник, сибирската котка може да бъде идеалният избор за вас. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътуване в света на сибирските котки. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за нашия канал за повече забавни, артистични и интересни видеоклипове за природата, животните, изкуството, философията, историята и науката.